Добро утро! Живота на село е доста по-приятен. Когато се събудиш рано сутрин, те изненадват нови разцъфнали цветя. Цветя навсякъде. Това е пред къщата, която купих преди няколко години. Нито едно от тях не съм сял. Всъщност може би само и тези тук, червените. Но сега като отида в офиса, там ще ме изненадат по пътя плочки, които ще ми напръскат като такива плочки мини. Също така постоянно ме изненадват нови боклуци, които цъфтят по централните улици на всеки един голям град. Изключително безстопанствено отношение. Когато човек живее на село, дори без да ги е съдил, 20 години никой не беше живял в този имот. Бабата ми беше починала преди 20 години и аз го купих имота от нейни наследници. И тези цветя са се съхранили.